Здравейте, машини! Аз съм Noob Cleaver и съм обратно бак в Медичи, както чухте. Така, сега трябва да отидем. Да отворим с таб, така, трябва да отидем до тука. Liberate Settlement Manesa. What? Manesa. Manesa vi selectra via. Manea. Space to open context menu. Place waypoint. Here. Manesa. Oh shit. Добре дошли в светът на AMD картите, където нищо не е оптимизирано за вас. Обаче пък си обичам AMD картите, защото са ни ефтинки. Така. Машинки, в този епизод продължаваме нашото плейтру. Така, 800 метра. 800 метра, нищо не е, как да кажа, нищо не се е променило. Виждате, продължаваме да рендърваме, неясно защо. Дали ще мога... О, боже мой. Това не е добре, не. Дали ще мога нещо да направя тука? Добре, да рендърваме нещо. Опитваме се така да кажем. Опитваме се да... Не става. Рико! Слаб ти е фарма, Рико! Готово. Стигнахме, бе. Стигнахме. Така. Ами, не знам какво трябва да правим. Не, абсолютно никой. Дали ще успеем? Би трябвало да успеем. Рект! Оуш! Грешка. Не. Това се получава се така много лошо нещо. Рект. Може да... Опа. Не. Така. Не разрушихме нищо. Обаче му набихме тупаниците, така... Я да видим сега какво се случва в този Police Station. Този Police Station... Опа. Трансформатора е дестройнат. Какво се случва друго? Трябва да активираме... Добре, чудесно. Трябва да активираме това тука. Леле, майко. Така... Става пълен рекич. Добре. Хареса ми в тази игра, че не можеш да умреш реално. Не можеш да умреш. Взимаме амунишена. Стреляме си. Така, какво се случва тук обаче? О, виждам нещо интересно.
О, това беше бомба. Това беше бомба. Това беше хеликоптер. Waypoint имам. Така. Тук имаме оръжия. Готово. Да видим какво става тука. Трябва да убием тези приятели. Така, разбихме и този хеликоптер. Разбихме и този хеликоптер. Сега... Find the rebel! Find the rebel! Rebel! О-о. Нищо не виждам. Абсолютно нищо не виждам. О-о. Neutralize the target. Я да видим къде има хеликоптер. Хеликоптер, няма хеликоптер. Не го виждам. Опа! Оу, шит! Рект! Така... Трябва да взривим тази... Защо просто не направим така? Много добре. Защо не направим просто така? Нека обхванем от тука. Този господин... Защо стрелям с узи за бога? Така... Защо ли стрелям с узи? Не знам защо стрелям с узи. Dispatching Chopper Support. Сега ще видите Chopper Support на какво ще стане. Имаме само една ракета. Само една ракета имаме. Тук става доста напечено. Чувам хеликоптер. Чувам хеликоптер, обаче не го виждам. Не чувам хеликоптер всъщност. Това не е добре. Защо трябва да ми пишете? Не ми пишете! Не ми пишете! Не ми пишете изобщо! Чувам. Рект! Тук има някой отдолу. Така. Така. Така, трябва да отидем, да влезем отново в базата и да си вземем оръжията. Не! Готово, взехме си. Кажи ми, че има... Шит. Добре, този си умря така или иначе. Така. Това не ми харесва.
Не знам. Fastest distance traveled. Защо нямам? Дали ще мога да се хвана за хеликоптера? Това са някакви психопати. Интересно. Уху! Рико! Добре. Трябва да се разхождаме бързо. Нямаме гранати! Всъщност имаме гранати! Защо обаче ни преследват така? Просто искам да освободя своя... Holy shit! Рект. Така, трябва да се разходим. Това не ми хареса. Ако мога да вляза в един танк... Леле, тука ме разпориха! О-о, welcome! Добре дошли, приятели! Дали можем да се измъкнем от тука? Не мога, не знам. Тука... Разцепихме ги тези. Разцепихме ги горките хора. Направо ги разглобихме. Did we get him? Nope, you didn't get him. Така. Така, би трябвало да не идват повече. Не знам. Не виждам какво се случва. Сърчинг, защо? Защо изобщо... Нека излезем отвънка. Оу. Здравей. Здравей. То танк ще ми свърши страшна работа. Здравей на тебе. Така, не виждам никой. Може би трябва да се разходим из града. Не трябва да газим нормалните хора, съжалявам, аз обаче карам танк, извиняйте. Баста! Къде сте, бе? Няма ги. О. Сега цялата сграда ще съборим. Чудесно.
Така, може ли да влезем вътре? Така... Умрях ли? Умрях ли? Не умрях? Не знам какво стана. Нека продължим. Така. Това беше леко уригване. Нема се притеснявате. Ерико не е ял. Къде се намираме? Намираме се отгоре. Сериозно ли? Сериозно ли? Манея е освободена на 45%. Така. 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 Диребело, what the fuck? Здравейте, господа! Здравейте, господа! Трябва да минем мисията. Така... Я да видим сега. Така, отвън. Охо. Разцепихме го. По-лесно ще ни бъде така. Трябва да отидем и да си вземем амуниции. Защото не мисля, че ще стане по-добре. Имаме ограничено количество амуниции. Ограниченото количество амуниции означава, че въпреки, че сме безсмъртни, не можем да направим почти нищо. Така. Добре. Респонд! Hello. Превзехме го вътре. И отвънка мисля, че го превзехме. Не виждам какво се случва обаче. Какво ли се случва, нямам идея. Просто clear. Nope, it's nobody left out there. Я да видим сега. Така, нека да счупим. Спикърите трябва да бъдат унищожени. Да. Спикърите трябва да бъдат унищожени, за да не може да им дава команди. Така, какво се случва тук? Аз май умрях в танка, да. Това се случи. Хареса ми този граплинг хук. Харесва ми този граплинг. Моля? Тук обаче горе има някакви красавци.
така, дали ще можем да унищожим. Не, тия барели не се взривяват. Не се взривяват тия барели. Я да видим сега дали ще мога да отворим. Дали ще мога да отворим. Няма да мога да го отворим. Тук отдолу обаче ти трябва да има нещо интересно. Аха! Activate! Ето. Здравейте, драги зрители. Здравейте, драги зрители. Additional не благодаря. Additional units не благодаря. Охо. Но. Това беше наша кола. Добре, малко сгреших. Така да кажа. Така. Трябва да унищожа църквата ли трябва да унищожа? Не. Не трябва да унищожа църквата. Не мисля, че трябва да унищожа църквата. Какво ми остава? One billboard. Аха! Билборда! Трябва да унищожа билборда на гадината. Дали мога да... Имам ли... О, нямам такова. Нямам... Трябва да унищожа билборда на гадината мръсна. Въпросът е то билборд къде се намира. Къде се намира билборда? Значи трябва да е... Тук трябва да има някъде билборд на мизерника. Тук трябва да си, нали? Къде е билборда? Уи, здравей. Това не е добре. Нещо не мога да схвана. Аха. О, ето го. Аха. Ето. Рект. Трябва да отидем. Трябва да отидем. Трябва да отидем да развеем флага на победата явно. Айде! Тум-турум, тум-тум-тум-тум! Манея! Манея is liberated once more, исках да кажа. Пълен, тотален рекич, пичове. Така. Да продължа ли? Не! Или да продължа? Ще продължа. Hillside Sprint New Challenge Unlocked. Значи, видяхте, малко така имаме различни виждания с генерала. Човека просто иска да си бъде лошия диктатор, а ние искаме да го спрем. И видяхте, че 2 от 3 settlements are destroyed, което означава, че трябва да унищожим само едно. Така. Сега трябва да се качим в...
Сега трябва да се качим в хеликоптера. А така. Я да видим този Wingsuit Course. Мога да взема още gear апгрейди? Леле, как се качихме? Качихме се като истински... така... Нека... Това не е добре, не! Вената! Сериозно ли Добре. Това не е готино. Боже. Ретрай. Дали можем сега да бием вената? Искаме да бием вената. Това е човека, който искаме да бием. Вената е човека, който искаме да бием. Така. Така. Вена! Вена! Защо Вена? Вената има 17 000. Ние направихме 13 000. Няма как да стане. Ще го бием. Ще го бием. Ще го бием. Това няма да стане. Защо ми пишете? Не ми пишете. Мразя кърс. Мразя кърс. Така, леко, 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 леко. Защо, Господи, защо? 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 Губя височина. Някой продължава да пише. Чакайте малко. Сега ще видя какво се случва. Аре бе, моля ви се бе, събове, не дейте бе, матко. Добре, тук сме, тук сме, не се притесняйте. Не се притесняйте, тук сме. Няма да има повече. Така... Ще трябва да бием вената. Ще трябва да бием вената. Абе, чакайте малко, бе. Ние мога ползваме и то граплинг хук ли, бе? Абе, ние мога ползваме и граплинг хука. Ние мога ползваме и граплинг хука. Earn one more gears to unlock real boost. Real win boost. Добре, добре. Please! Please! Вена! You're gonna die! You're gonna die! Скачаме, скачаме, скачаме. Скачаме. Добре! Вена! Последен опит и просто ще спрем епизода, защото Вената явно е по-добър от нас в това летене. Нека се опитаме. Така. Не трябва много да губим инерция. Така. Не трябва да губим много инерция. Добре. Явно Вената е по-добър от нас в този чалендж. Да. Ами това ще бъде всичко за този епизод, приятели. Надявам се да ви е харесал. Ще има и още един епизод. И още един епизод. И докато не превратим играта. Благодаря ви, че бяхте с мен. Аз съм Noob Cleaver. Чао!